лице на нашата кампания е небезизвестният Лео, майстор готвач кулинар, който днес ще се опита тук в рамките на няколко минути да ви демонстрира възможностите на нашите нови готварски печки. Да направим на степ, на 4, на 5, на 3. Аз имам нужда от 4 степа, това означава, че не е много силен. На дясното е малко по-малко, така че по-нежно, не силното, обратно на силно е по-слабо. Така че може тук да има по-малка функция, но това на нас имам нужда за момента за този котрон. Сложим вътре малини. Може спокойно да направим някой заливка. След това спокойно може да сложим малко захар, идеална за нашите хубави мъфини. Как ще ги направим? Даже ще вземаме, извинявайте, гърба. Ще вземаме една, вече мисля, че е окей. Тя е по-красива. Трябва да се включи. Опа! Нещата се включи. Сложиме тука. Трябва да имате помощ от мазло, което също помага да стане малко по-гъсто и да стане малко по-кремово, или може спокойно да сложите малко водичката, той просто се дава да стане малко по-бързо. А кога почва да се разтопи, а той не стана много така водно, просто ще го наливите върху нашите хубави мъфини. Че няма да имате проблеми да ползвате едно котронче, другото да не работи, няма да се сгорите, това трябва да го знаете. Сега в момента правим тази хубавата наливката. Идеята моята е точно да имаме различен мъфин, а не обикновено, защото някой каза, ето е мъфини, аз ги правя. Да, обаче ние ги направим малко по-различни. Това е нашия мафин, който приготвим, разбира се, брависимо и на печки дипломат. Това е нашето.